Здравейте, Здравейте, да. Казвам се Гинка Байракова, майка съм на един 10-годишен младеж. Да. Случайно разбрахме за стаята от обявено събитие за представяне на стаята в Фейсбук. Да, от деня на от мини-играта. От мини-играта. Обадих се му, казах, че има един свободен час. Казах, късметлия е детето. Към айде ще го видим, нали, ще го включим като част от забавленията за рождения му ден. Като изобщо не бяхме планирали да празнуваме. Изобщо. Дойдохме, много ни хареса и на двамата. Аз съм почитател на Escape игри, които са, нали, на компютърни. Детето мисля, че не беше влизало в стая. Аз също не бях влизала в Escape стая. И доста бързо, даже по-добре от мен, се справи с задачата в стаята. Супер. Добре, какви бяха впечатленията след мини-играта? След мини-играта излязахме отвън и детето казва, тук дали може рождения ден да си празнувам? Нали, започнахме нали, 3 дена, 4 има, как ще го организираме, няма време. И викам, звъннахме първо на част от неговите приятели, да видим дали въобще някой е свободен, защото първо е неучебен ден, второ е много такъв празник, в който има много именици. Видях, че има 5:30 свободен час и мисля, ли ще е на късмет или няма да е на късмет. И така. И решихме, доколкото разбрахме, младежите са доволни, изключително много от задоволението, така че с чиста съвест препоръчвам. Абсолютно, да.